Да. Румен Бахов на живо. Ние продължаваме сега с друга история. Напрежение в гимназия Христо Ботев в Дупница. Там конфликт между учители и директора е ескалирал до някакви невероятни висоти. Две учителки твърдят, че са били нарочени за гонене и с всевъзможни удари под кръста директорката опитвала да ги изкара, че са направили различни нарушения. Самата директорка отрича. Сега Антон Чавдаров е в Дупница. Надявам се да ни ориентира в ситуацията там. Какво се случва, защо се случва и в крайна сметка дали потърпевши от цялата работа не са децата и учебния процес. Добро утро, Тони. Добро утро. Добро утро, здравейте. Много гости имаме тази сутрин и се надявам всички да бъдат максимално добронамерени. От едната ми страна са госпожа Челенкова и госпожа Бучова, подкрепени от родители и ученици. Двете учителки твърдят, че са били обект на тормоз от госпожа Мария Гиздова от другата ми страна, която пък отрича това. Първо казвам добро утро на двете учителки. Здравейте, госпожо Бучова. Какво ви тормозеше госпожа Гиздова? Тормоза започна от миналата година, учебна, де-факто от тази календарна, март месец 22 година, след един мой подаден сигнал в урок Кюстендил за нередности в училището. Най-напред ми беше направена щателна документална проверка, единствено и само на електронния дневник, след което аз бях наказана. И след това започна серия от психически тормоз, насочен срещу мен, подплатен с много жалби. Сега може би е момента директора да отговори на един мой въпрос, който никога не получих отговор на него. Дали аз съм толкова тежка, като толкова демонична, че да не може директора на училището да се справи с демонизма ми и се наложи да пуска жалба срещу мен в РПУ, където бях описана в съдействия, които никога не съм извършила. Заместницата Яна Анастасова изпрати жалба срещу мен в РПУ по същата причина, с действия, които не са извършени от мен. Заместницата Яна Анастасова изпрати жалба до работодателката си Мария Гиздова. Колко много аз и вреда на работното място. Вярно ли е всичко това, госпожо Гиздова? Ами да, има такива жалби. Има съответно и протоколи, които аз дори... Тормозила ли сте госпожа Бучова? Не, не съм тормозила госпожа Бучова. Тя твърди, че не сте могла да се справите, да се справите да, така трудна, иронично. Да, трудна като характер е госпожа Бучова, категорично го заявявам, но да се справя, работя с 52 човек в училището, 610 са учениците на това училище. Към този момент колегите и аз излязохме с обща позиция и колегите стоят зад гърба ми. Няма какво да кажа. Аз нямам различно поведение към едни или към други учители. Няма тормоз и правилата в училище са еднакви за всички. Няма тормоз, госпожо Бучова. Ами разбира се, че няма да кажа, че има тормоз. Аз само искам да кажа, че в момента не разбирам защо образованието трябва да бъде онова, което ще покаже раздели и владей в 21 век как изглежда. Госпожо Челенкова, вие тормозена ли сте? Ами, да. И аз също имам въпрос към госпожа Гиздова, защото при мен случаят беше следният. Извинявам се, притеснена съм, няма как да говоря спокойно за това. Тъй като аз също съм явно от неудобните за ръководството, съжалявам, но ще си казвам името, когато нещо не ми харесва. В един момент разбирам, че аз съм станала разменна монета между госпожа Гиздова и госпожа Екатерина Петрова. Съжалявам, че реагирате, госпожо Гиздова, с това на насмешка, но не знаете това какво струваше на мен и на семейството ми. Разменна монета, което се разбира от твърдение на господин Петър Петров. Бъдете културни, ако обичате, и ме оставете да се изкажа. Не се престаравайте толкова в подкрепата. Вие твърдите, че умишлено е бил подаден жалба срещу вас? Точно така. Значи, договорката е била следната. Госпожа Екатерина Петрова да подаде жалба срещу мен, за да може госпожа Гиздова да има нещо, за което да се хване и да ме накаже. Защото явно съм била много неудобна, за което не знаех. А пък в замяна на това, това са думите на господин Петър Петров, съпруг на госпожа Петрова, Екатерина Петрова в математика. В замяна на това, много ви моля, бъдете културни и ме оставете да си изкажа. В замяна на това, госпожа Гиздова да подпише на Екатерина Петрова да заеме на място, на време, увакантеното място в училище Паисий Хилендарски, тъй като иначе трябва да спази срока от 2 месеца. При нас по вътрешен правилник е 2 месеца, срока за предизвестие по закона е 1, но тук е малко променено.
Мога да... Не, така разбира се. Значи Екатерина Петрова в момента, в който аз се върнах от отпуск, беше подала молба за напускане. Молбата и за напускане наистина беше със срок на предизвестие от 2 месеца. Този срок на предизвестие тя не искаше да изработи. Имаше възможност, в която тя да не изработи този срок на предизвестие и да плати, т.е. да дължи обезщетение на работодателя за неизработения срок. Има ли някаква предистория на напрежението между вас? Ами, аз съм очудена, че госпожа Челенкова по този начин поставя нещата. Не знаехме, че има напрежение изобщо. Да, тя никога по никакъв повод от мен не е чула друга дума, освен Милена или Миленче. Ела да поговорим, да видим какво става, успокой се. Така изненадана съм и съм шокирана от изявленията в местните медии. Да ви попитам, само виждаме, че много деца са навън. Да. В момента няма ли час? Няма ли час в момента? Ами, сега вече трябва да бие звънец. Сега ще бие звънец. Разбрахте ситуация, в която общо взето оставяме на зрителите да решат кой е прав и кой е крив. Изглежда много нормално това. Не знам, инспекторат, министър. Се занимаваме тук с госпожа Гиздова, Екатерина Петрова, Миленче Ела. Тук някакви много страшни взаимоотношения. Мисля, Жоро Игнатов да им пратим съдебен спор. Не мога да повярвам, че възрастни хора, образовани при това, с висше образование, както казват старите хора, не могат да си решат малките проблемчета и едно цяло училище е навънка на тротуара. Всъщност. Докато се разправят и аз не знам за какво. Реклама.